направя tako, ако за мен не бе промисли, но ти ме призова по име и даде изходи за мене. Не се силна да искам нищо, но благодарно ще изкажа, че винаги си бил с мене. Какво да кажа аз освен благодаря на тебе, татко, аз благодаря за милостта ти незаслужена, мен и моите деца. Благодаря на тебе, татко, аз благодаря за милостта ти незаслужена, към мен и моите деца. Когато стане твърде трудно, към тебе, татко, аз ще извика, че обещал си ти на мен, ще те избавя в труден ден. Когато стане твърде трудно, към тебе, татко, аз ще извика, че обещал си ти на мен, ще те избавя в труден ден. Благодаря на тебе, татко, аз благодаря за милостта ти незаслужена, към мен и моите деца. Благодаря на тебе, татко, аз благодаря за милостта ти незаслужена, към мен и моите деца. Братя и сестри, Господ ви обича. Ако не беше Господ, просто ние щяхме да бъдем все още изгубени. Но Господ е с нас и Той е нашия Спасител. Няма никой друг като Него. Той не прибрава в своята кошара. Има още хора, дето не са в Неговата кошара, но Господ дано да ги вземе и тях. Благодаря